Здравейте, хора! Мисля да снимаме на живо, не знам аз. Сега ще ви покажа една система за пиано Майнкрафт, как отцяло натискаш една ръчка и то само свири. Така, както казах, че ни трябва пиано, редстоун, ръчка, така, това не знам, репитър от червен камък, да, това не ми се рисува нас. Вместо да правите такива сложни, как речено така да си подава само, може да направите с обзорвали, което не казвам, че е по-лесно, но е малко по-лесно. Така, че аз не си спомням нещо. Ето, така тук свети ли? Да, свети. Така, слагате вие ето така, така слагате. Аз обикновено го правя много голямо, но сега ще направя ето така само, защото май няма да ми стигне времето. Ето така. Ще направя втора част, което ще съм го направил само че голямо. И ето. И сега тук с тази ръчка, сега нищо няма, никакъв ток. И сега ето така. И също може, видях тук дали не остава време. Остана ни малко. Така че правя така. И ето така. Ако ви е била тази информация полезна, или само за това, или за всичко,